От 3 години Станислав Демирев от село Калековец, област Пловдив, прилага течни азотен Торуан на Агрополихим с убеждението, че това е най-доброто решение за неговата оранжерия с домати. Предимствата, които му дава този течен тор с три форми на азот, са неоспорими. Нека чуем защо. Намираме се в землището на село Калековец, като днес ще представим продукта течен азотен торуан и неговото действие основно при домати, зеленчуци и при сладка царвица. През цялата вегетация на зеленчуците се прилага течен азотен торуан, като общото количество е от 20 до 25 литра на декар, като порциите ги разделяме на по няколко пъти. Дозировката на лан при зеленчуците е от 2 до 3 литра на декар през поливка, като преимуществото на течния азотен тор, производство на Агрополихим, е в това, че съдържа трите форми на азот, като амониева, нитратна и амидна, което в същия момент е преимущество в това, че няма летлив азот. Намаляваме с около до 30% загубите на азот като активно вещество. В технологията на продукта е заложено по-бавното отдаване на азота, което спомага за по-равномерното и правилно подхранване на растенията с азота. Течният азотен торуан се прилага чрез капкова надземна система, като няма някакви оттайки да се получават. Той е цял течен продукт, който само се слага в смесителната система и го пускаме по капката. На лана pH-то му е 7, което е неутрално и спомага за едно по-добро усвояване от растенията. Ако водата е кисела, неутрализира. От 3 години ползвам и продукта на Агрополихим лан. Ползвам и го всички култури, но най-вече наблягаме на доматите, на царвицата с него. Има доста добър ефект при царвицата. Представя се много добре, както и при домата. Повишава добива от страна на домата. Спомага да стигнем някъде около 20-22-3 тона от декар от оранжерии. И за царвицата около 4-4-500 хиляди бройки от декар. Много добре и много лесно се разтваря, няма нужда от бъркане, няма нужда от разтваряне, няма оттайки, няма запушване на системата. Много лесно се работи като е в течен вариант, лесно се мери, лесно се сипва. Продукта LAN съм го препоръчал на всички мои колеги, всички мои познати. Насочил съм ги откъде да се снабдяват, които повече декари отглеждат. Нямат оплаквания. Доволни са хората, благодарен са, че съм ги запознал с него, че съм ги насочил. Общо взето един много добър продукт, който има бъдеще в нашата сфера.